Тази песен е направена специјално за диджеј Ангел Бей и за неговата принцеса Роси и за неговите деца Моисей и Симона, където се намира в Германия. Завиждате ми, че добре живея, да ме свалите, вие фикс идея. Преструвате се, че сте от добрите. Май е време маските да си свалите. Ангел Бей, колко изкарвам, спрете да броите. Само се напрягате, ще ви болят главите. Си ви кажа нещо за утеха, това не е от мен, отгоре е успеха. Моисей, стилът ми е Армани Луис Витон, като господар седя на трон, баш Мераклия, баш патрон. Обичам да се гледя Дон Перион. Стилът ми е Армани Луис Витон, като господар седя на трон, баш Мераклия, баш патрон. Обичам да се гледя Дон Перион. Моисей, айде Ангел Бей. Паркирам си колата в махалата, затварям ви с катинар устата. Преструвате се, че сте от добрите.